Ей, здравейте, приятели! Сега ще правя този клип да покажа как е, кое е смъртта на Fortnite. Fortnite, както знаем от на самото начало, много хора използваха aimbot hacks, за да печелят игри, да се базикрат, да унищожат играта с една дума. Не знам, било Киев, било Густо, не знам и такива работи. Вече се разправя, че не е верно, много рядко има хакови, много рядко се използват аймботс. Скоро даже в един склад за всяка един аймбот, който гледаш как стреля в нагоре, обаче убива хора. И защото ни влизаха куршумите, не знаехме откъде и така, когато да убиха, го видяхме. Има най-различни такова аймбот и хакс, които се използват в играта. Сега, днеска за половин час такова се разручках малко в YouTube и даже има клипови, качват си клипови, стримват как се базика с те аймбот. Искам да покажа, защото вика се, който то уби и използва аймбот. Аймбот е нещо повече, отколкото можеш да си помислиш, или хака. Така че, тук е първият, тук е, виж как е, колко е стримал, 11 часа и 34 минути. Никой, засичали са го явно. И, но, нищо не са му направили. Разправа, че iBot-а нямало за Xbox и PlayStation. Само имало за PC, за компютри, обаче не е верно. Сега този пич стримва от PlayStation, кое беше, някъде го видях. Сега виждате ли, това са жълтите, които са, това са играчите, с които трябва да ги трепи. Как хубаво се виждат. И добре, тук ще напредна малко. Няма спасение. His brain? It's not giving up. Got him. Nice. I promise you. Sorry, I'll end this. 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 Come towards me, guys. Така. Този е Xbox. Не може малко му е компютър. Xbox. И това е с телефон май. От компютър играй. Тук. Това Fortnite няма никакви защити, които да защитат играта, още като влезе и да го банди. Looks like there's two of them. Yeah, two of them. Не трябва го намери някой от тези и да го репортират. Сигурно са го репортирали, защото аз гледах повече и имаше по 10 гледачи, то се лечи, че е бот. Не, гледай. Оста. Yeah, I don't want a balloon. We'll go spray down. Let's rush. This isn't that good of an aim mod to do then. I need no spray for them. Hey, 30 kilo. Just locks on, but it has 30 kilo. No, it doesn't have no spray. Keep shooting at them. I'm gonna flank them.
should have got an SMG. Could have killed these guys easily. Не. До тука само. Та игра е побеждалата, аз я видях. Една много напреднах. One more. Actually, there's two more. И сега викат колко сме добри играчи. И това не си добър играч, това си и... един парсал. Един парсал, който не знае да играй и гледа да прави мошеннически. Виждате ли го къде е тук са крие депилята, той вече знае къде е. Това преди мисло. И готово. Ай, и найс! Къв найс! Къв найс, това не е найс, това е мошенничество. Това е мошенничество. И това такова е стримвали, са стримвали те Company Hack. 28 сезон на 24 април. На... сме на 26, значи завчера. Никакви антихакови нямат. Добре. Сега ще пуснем. Ще пусна другия един друг клип. Така. Ще почва рекламите. Тук това е вече на испански го служих. На испански го служих този клип. И пиши. Как да инсталираме хак в Fortnite? И менюто и даже ти дават, нали... как да го поръчаш и тази тази, как го инсталирваш. Всичко ти показват. И това, и тук го програмираш. Един момент да на... толкова го намога това. Има да си го направиш, какво да ти покаже. Мога да ти покаже само играчите къде са. Може да го направиш само хитшот да стреля. Може да ти показва лута къде е. Може да го направиш както си искаш. И такова. Така че може да го маскарираш и да не си личи, че използваш как. И затова ти казвам, много пъти викаш, а използвали, не може да разбереш. Виж, за секунди може да си го промениш, да си го махнеш. Е, виж, ще служи веднага, кой къде каца. И така. Всички ти такова, оръжието къде е. Си го променя както си иска. И ето такова, ето къде са... играчите. А между другото, малко аз съм още с грип и малко запуша бя носа и ми е лошо. Но просто когато гледам тези работи, играчи. Мога да правиш да ти стреля през стени или без, всичко. Не. Ако не искаш да си лечи много, правиш да... да не ти би престидити.
И само хитшот. И ти вече избираш къде, кога да го ползваш. И така. Друг клип. Не съм всичките клипове, които си ги видях, не съм ги... Не ги копирах. Само под хивите. Е, сега това обяснява за хака и ти обяснява много-много неща. Казва, че играе от друга къща с... И той казва, няма смисъл да ме баннат, бамните. Няма проблем, защото аз тази сметка, този акаунт не го използвам. Това е също негова грешка. Не е така. Не ти банират акаунта. Обаче това показва, той се е... Wallhack си е купил. И как и се използва Wallhack, въобще не си личи, че имаш. Ай, купувам бот. И вече тук е с iBot играй. Поне така казва, не? И аз вярвам, не би никой са казал, че не играе с iBot. Че играе с iBot, пък да не играе с него. Вярно ли, него го удрат. Но това прави такова, симулация. Това е по-нежен аймбот, така да речем. Сега как може да прецениш някакво? Каква да гледаш някакъв професионален играч с този, ще кажеш, ми да, това професионален играч е за това чисто и просто. Но той използва аймбот. Вика, тук се лечеше много, но това е нещо чудо, един добър играч може го направи. Те работи вече ни те спасява. Vamos.
Ще просто му видя всички патрони. Както знаете, патроните трябва да са на различни места, не може. Тук е всичките вътре. Даже гледам това как го използват и се чува дали... А между другото, Топич никога ще е банирован. Репортирвали са го и такова, но не е банирован. Така че спе акаунта, ако го банират, ще банират акаунта му. Но следващия клип, който съм го запазил, обяснява все друго. Добре. И другия клип, последния клип, който е брутален клип. Защо е брутален? Да. Сега. Този е по-стар клип, дали? 30 януари качен. Е, инсталирал си я, този iBot или хак. Каза, че му е струва 10 долара на ден. За кой, после обаче може да си го кракирваш и не плащаш. И... Обяснява как се как е iBot. Няма да показвам как се конфигурира, защото това е. Може да ме банират и т.н. И макар че него са го банирвали, по-нататък го разправя, обяснявате всичко. Макар че не съм съгласен с него, че това било кеф, много такова и т.н. Сега гледал съм хора, ето, убият го и чак почват да танцуват. Използваш хак? И като убиеш и да му танцуваш, пък е птен. Е птен насрано. И... Обаче тук също и признава, че така се разваля играта. Разваляш играта, защото разваляш играчите и т.н. Прогреса на играчите. Но... Е, както ето, тук почва да ти го обяснява. Кое може да бахтиш, кое може да сложиш, как може, кое ще се гледа. Дали през стени, дали без стени. Дали да ти показва неприятели, дали да ти ги показва, дали всичко. И... Това е iBot-а. Той обаче обяснява, че за единствено работи за, PC. За компютър. Не става на друго. На PlayStation или на Game Boy и т.н. И... Може да е така. Сега, което по... Е, тук се обяснява. А...
че ти блокират компютъра, не ти блокират не ти банират куентата, защото обяснява, че него са го банирали, влезнал в PlayStation и от PlayStation може да играе. Обаче от компютъра не е. Направил си друг акаунт, влезнал е в компютъра и не може да играе с другия акаунт. Което обаче има два начина. Единия е това, което ти да да смениш, не знам се какво парч и не знам се какво трябва да направиш, за да може да ти даде да влезеш да играеш. Но било бая сложно. Другото е да свалиш някаква програма, тая програма ти сменила всички целият компютър. Това някой, дето викат, не, рестартираш го и няма. Това е лъжа. Идеите са връзвайте, да ги използвате, че после такова. Не, после ще трябва да инсталирвате програми, да ви променя всичко и т.н. Не е толкова лесно, както си мислят някои, после ще го правя. Аз не съветвам нито да се използва iBot-а, нито такова. Какъв ти е кефа, че ще хвана и ще убия. Убиваш ги с лъжа, с измама. Какъв ти е кефа? Нямам никакво предимство пред тебе, нямам никакъв шанс. Седно ти с когато си с пистолета и другия би с една кирка. Даже не с една пистолет, той седно си с една помпа, даже с една тактика и другия на 5 метра с кирката. Има елевации, дето умират, да, от кирката. Но колко са? Та, хора, когато кажа, бот, вярам вече на всичко. Може да ме уби всеки. Защото... Другия път, като кажете всеки, който уби, използвах iBot, не е така. Някакъв път се личи, по някакъв път не може да разбереш. Но... защо, както видяхме от деве, е 11 часа и половина да стримваш без да те банят. Какво може да очакваш от Fortnite? Нямат някаква програма да засичат на хакел и да го бащат. Да, бук. Самата играта бук и да те бамни. Аз пълно предимство играеш. Това са простаци, пълни простаци. Им дават лайкс. Ай, колко е кеф. Кеф е кеф, а това не е игра. Ти не правиш я игра. Правите я... Една програма ти прави играта. Ти само натискаш копчето и въртиш се. Осем кила за ново време. Давай. Та, господа, другия път помислете си. Fortnite дни са поправи, скоро ще остави бисисиски играчи. За мен това беше. За сега, довиждане. И всичко. И честита.
И честит Велик ден. Чао, чао.